Не рабиш? Не рабиш? А? Го снима ли вече? Готово. Пешо! Колко да черпи гонил, защото там не мога мръдне. Нещо. Правец. Случва се в най-добрите семейства. Тук пиете бюра. Пия бири, правя панаири. Дропай! Браво, Драго! Цецо, леко! Ко прави? А то няма право да бара. Това влизане. Ще го репетирате? Браво е, машина! Браво е! Удри! Браво! Така бе! Мем, оле! Трябва да се снима от това, бе. От вратата, май. Да. Къде далеч? Какво става, е? Някой... Шпешо... Баго... Бах тук, бе! Бах тук, бе! Бах ти Спайдърмена, че! Днес се превъртя играта. Няма такова нещо, бе. Бах ти как е... Бах Бах ти как е настигнат, ти видя ли? Пешо, ще пише 10-3-4-3, брат. Мина скоростта на свет... на това на звука. Браво! Дърпай! Кива е го, човек. Бах ти разстрела. Ше, имайте милозе. Няма! Мачка и гази на дупка! Пиете, уважаемата! Още да! Айде да бори! Да ни купи нещо? Човек, аз тогава не мога. Тогава не мога. А чакай се, розене. Давай! Айде, двама! Оле! Айде! Не бе, не се чува. Напомнете ми другия път. Айде, спокойно. Браво. Ти помига през мисъл, видя ли бе, колко близо е мина? Търчела му дръм. На кого? 4 гола разликата, добре. Ще има светкавица, а? Така ще му светне. Браво! Браво е! Браво, Цецо! Ейте! Точно така. Оп, леко. Какво направи този? Травка в някаква голяма. Върти, бе! Браво! Милко! Я снимай малко! Снимайте оттам, бе! Оттам!
Аз не мога фана головите от там. Тя топката е чезва и всички викат. Ето, кой е бе, Кени? Ей! Той да Милко шлифера лева. Айде, Курчо! Добре са, пичи. Съдията! С газа, бате. Много мощен. Абе, с сламки другия път ракийка да патронче в джоба. Аз усетих топчето. Важното е до вечер да можеш. Орляга, айде. Ей! Пари, а? Пари топ. Аре, варе, какво се чуете, бе? Три гола ли са, бе? 10-7. Не, аз на 4 излязох аз. На 4 разлика излязох. Пламене, ела се займи мястото. Що е Милко е отзад? Още един с голям гъс там, бате. Не са дадат. Финт, бе! Финт неговата рижава кожа. Ай, бягай! Бягай, бягай! Дай му терен! Не! Аре, ай, ще викам. Орлин! Аре, всички. Аре! Орлин! Ей, бате! То няма друго име, което може да се извика такава. Да си отвориш устата. Не! Добре! Два гола, бате. 2 гола разликата. Ай, Цецов кара още 2 преди малко, да. А, няма че не. Не знам, аз ги изпуснах и аз. Май сме с 3-4 вориме. С 10-6 беше, аз излязох, ние вкарахме ли тогава? Мафия! Той игра тук вътре в наказателното е. Владо, здраво там! Браво е! Машина!
15 минутки има още, момчета. 15 минути разпределете силите за едно влизане. Да не се накъсва повече. Да се поизпотиме още веднъж толкова. Стойте двама отзад! Отстрани, опани! Браво! То пък вътре може да бориш. Добре, Милко! Пешо! Аре, Цецо! Знам да играй за това, влизайте двамата. Влязоха свежички, аре! Още една вратка да има. Браво, бе! Тия вътре, бе! Ей! Не спирайте да бягате! Ще сваните. Напред! Добре! Опа! Опа, сори! Добре, Влади! Рафаело! Рафаело! Неразбирателство. Да, ами защото препряно игра. Нищо. Някой път бата ти избягат общо, като искаш. Нищо. Шутва е! Браво е, машина! Браво! Бате, Милко се изпоти като за целия отбор. Голяма е машинка. Ооо! Да. Виж как се назобил днеска. Браво е! Дръж го там, дръж го! Умори той. Дишай сега, дишай! Почини малко! Виж го, бе, продължава. Луд! Чак! Ачо! Аз снимам, бате, не мога с... Браво е! Машинка! Какво стана, бе? Или контузи? Смяна. Милко, къде е това пауър, е, брат? Ударил се прическата, аеродинамиката по терена навсякъде. Аре, закъснявате там! Не така. Играй, няма сигнал, играй! Чувствам на гълт със след. Има не малко топчета вътре, батка. Хапна си от тревичките.